Това са 20 от най-популярните сладкиши в света. Номер 20. Еклер от Франция. Нежен крем и шоколадова глазура. Номер 19. Каноли от Италия. Хрупкави тръбички с крем от рикота. Номер 18. Баклава. Сладък десерт с ядки и мед. Номер 17. Круасан от Франция. Маслен и пухкав. Номер 16. Пастел де ната от Португалия. Крем в хрупкава коричка. Номер 15. Штрудел от Австрия. Ябълки, канела и тънко тесто. Номер 14. Донат от САЩ. Пухкав и глазиран. Номер 13. Чурос от Испания. Пържени и поръсени с захар. Номер 12. Макарон от Франция. Цветни и изискани. Номер 11. Богаца от Гърция. Крем в хрупкаво тесто. Топ 10. Номер 10. Милфьой от Франция. Слоеве тесто и крем. Номер 9. Сфолиадела от Италия. Хрупкава и ароматна. Номер 8. Кюртуш калач от Унгария. Сладък и карамелизиран. Номер 7. Тирамису от Италия. Кафе и крем маскарпоне. Номер 6. Пай с ябълки. Класика от САЩ. Номер 5. Моти от Япония. Мек и уникален. Номер 4. Кнафе от Близкия изток. Сирене и сироп. Номер 3. Профитероли от Франция. Малки и пълни с крем. Номер 2. Чизкейк от Ню Йорк. Плътен и кремообразен. Номер 1. Круасанът. Класиката, която всички обичат. Кой е твоят любим сладкиш?